И Коста хора, вие сте си Extreme Players и това ще е информация за нашия канал. И ние сме двама човека, които ще снимат гейминг видеа. Да. Ще снимам на Майнкрафт и други игри. Кажи здравей! Ехо. Добре, ето тук нашите... Смисъл, информацията пише здравейте, ние сме Extreme Players, ще снимаме на Майнкрафт и други игри. Да ви харесват нашите видеа. Имаме си Facebook страница. Да. Оба, аз съм качил това. Добре. Ето тук, като натиснете на Facebook страница, влизате направо в нашата страница на Facebook. Ето я. Все още няма нищо, само това. Като натиснете, влизате пак в YouTube канала. Да, хора, ще снимаме гейминг видеа. Да ви харесат, ако е така, абонирайте се. И довиждане. Да, кажи чао. Чао.